Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Brawl Stars. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази игра, пръстете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да получавате известия, когато качвам видео. Имам и много важни новини. Записвачката с PlayStation най-накрая е оправена и вече мога да качвам на Need for Speed и на която и да било друга игра на PlayStation. Вчера се занимавах цял ден с това прословото нещо, в момента съм скапан и направо не ми се живее, но е оправено. И това е само заради вас, ей! Започвам първа игра! Така, да видя какво ще направя. Охо, ей момиче! Разкакали се! Стой далеч от мен! Ще те запаля! Опа, това къде го упърлих? Нямам думи. Ето този там приятел, мога да се опитам да го убия. Така. Стой далеч! Стой далеч! Ох, ами ти стреляш отдалеч! Така, вземам това и се умитам от тук. Сега. Ето е приятел. Бой по него! Взех си той. Нека взема и това. Така, тук стана доста голям бой. И няколко човека ще умрат. Така. Умри ти. Хайде. Хайде. Ха-ха-ха. Мале. Как само се блъсна в огъня ми. Тази джаджа обаче хич не ми харесва и трябва да я унищожа. Ето там виждам някой. Това малко момиченце. Може просто да изчезна от този свят. Вземам това. Остарахме трима. Ела тука. Ела. Няма на къде да бягаш. Ох, ама спри да мърдаш. Оцелих те веднъж. Мале колко много кръсванам само на удар. Ехе. Тези са слабички. Ще ги изям. Така, този маник е затворен. Директно му пърлям ултимейт и той е аут. Останах едно в едно. Така, просто на време кога ще умреш. Ето сега. GG! Браво! Уху! Браво на Барли! Започвам втора игра с Дарио. Всяка игра ще сменям героя, за да бъде малко по-интересно. Така, нека видим как ще се справим с него. Абей, я не ме стреляй, че ще дойда. И ще стане много лошо. Тук виждам... Да, един приятел, който ще ми подари ето това. Ох, не. Не исках натам да се чарджна. Грешка. Как му го взех само? И той побягна. О, не. Ей, голямо момче, остави ме. Газим го този. Не го оцелих, ама пак го убих. Трябва да внимавам сега малко повече. Там стана бой. Така. Време е аз да се намеся. Ела. Бързо. Не. Убих го, но съм на малко кръв. Чакайте да бягам, този динамитът е много опасен. Ха-ха-ха-ха. Нали знаеш, че ако се доближа до тебе и си мъртъв, ей. Ще изчакам да ми зареди ултимейта. Три, две, едно. Летим! Бой! Мъртъв е! Това невероятна победа само. Време е да направим игра и с Нита. Тя като цяло има доста слабички атаки, но когато призове своята мечка, става много опасна. Голям бонус при нея е, че атаките и преминават през играчите и мога реално да стрелям по два играча едновременно. Ох, не, трябва да бягам от този обаче. Ето тук. О, как се прецака този приятел и го убих. А този да не ме следва много, защото имам по-голям рейндж от него и ще го разсипя направо. Ела, приятел, ела. А, така, ела. Ей, Самец Санчо ще ти покаже как се прави. Само не бягай, защото си много отворен. А, така. Ще ме гони той. Този умря, тази принцеса също ще умре. Леле, къде е за тя, бе? Ей, сега идваме с Мечо. Ох, ти ми уби Мечо. Сега аз убих теб. Така... Това ще си го взема. Не знам срещу кой играя обаче. Оле, какво е това нещо, бе? Добре. Ей сега, Мечо,
Изяж го! Бързо! Това е заповед! Добре. Това беше добро. Сега ще се опитам да направя нещо с Поко. Той като цяло има доста слаби атаки, но скритата му сила е хилът. Така, това за малко да му цели. Време е аз да се намеся бързо. Бързо, така. Благодаря ви. Много обичам, когато двама се бият, аз да се намеся накрая. Хубавото е, че може да стреля от доста далеч. По този начин мога да играя по-предпазно. Оу, шит, шит, шит. Така, този тук умира. Супер. Този големия обаче е много пауъръпнат. Това не ми харесва. Ах! Оле, оле. Ако някой не го убие този, ще ме смачка накрая. То всъщност сме само двама. Или аз го убивам, или този другия. О, не. Всъщност ще го убием взаимно. Така като гледам. И накрая аз ще убия него. И GG! Играта не е само защита и атака, има и малко тактика. Както видяхте, аз го ударих веднъж или два пъти, след което се отдръпнах, този другия му влезе, но той пък умря. Но голямото момче остана на малко кръв, аз го ударих и умря. Правим последна игра с Cold. Нека видим как ще се справим. Ооо, приятел, ще умреш, а? Ага, ела. Чакайте. Как избяга. Аз го наплаших май. Така, вземам това. Ей, бурчо. О, не. Чакайте, че доста кръп ми взе. Все пак трябва и да се пазя. О, шит. Бой. Уху! Не, с тези атаки. Моля ти се. Ооо, това не знам как оцелях. Сега ще си го върна. Стой бе. Къде тръгна бе? Мале, направо ги разбих тази игра. Този динамитите обаче е много опасен, трябва да се пазя от него. Станах едно в едно. Добре, мисля, че имам по-голям рейндж. Оу, това буренце обаче много лошо ми влезе. Трябва ми хил. Той докато хвърля не може да се регенва. Оу, не. Ама и той има голям рейндж. Всъщност на близко разстояние ще го скъсам май. Все още не се оставил да се хилне, това е грешка. Ела тука бе. Толко цели ме. Така. Това беше много лошо. Бой, на малко кръв съм. Чакам реген. Влизам му. Бой! Йест! Уху! Доста добра победа и според мен напълно заслужена. Дотук, хора, ще приключвам с днешното епизодче. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!